повечето хора остават на сцената. Само аз си отивам. Знаете за какво се събрахме. Тия двама души, които вече не са сред нас. Не са двама, те вече правят банда горе. Очевидно това е... искат да слязат при нас на сцената. Те вече правят банда, това са духи, това е Гошо Минчев, това са Насо и Еци. И ги свираме толкова лошо, че не можаха го понесат. Както и да е, ние никога няма да забравим тия хора, защото те са една огромна част от нас. Но съм сигурен, че последното, което биха искали и двамата е това нещо да спре. Nazora
ми е леко фалшива, но едно време преди да станем група, свириме по